Трайко Майнов. Адреса село Илиджиево, Солунско. По-гръцко каже. По гръцкото Йоанниш Манус. Нея Халкидона, Салоники. По кой да ти го кажем? Благорода Майнова. Майнова. По презимето от татко ми Попова. Така? По-гръцко Вангелица Мано. Пападополо. Халкидона. Халкидона, Тесалоники, периферия. Да. Да ве прашам се, Еднъж как? каде го научивте македонскиот јазик? Абе са Не родили. нема нашите родители друг език. Македонско само зборував. Да. Нема друга И ден до работа. денеска вони. Македонци сна. Ние и македонци ке умрма, що направимо. Не може да биде. Сега работите да не разтурме големи.